Пловдивски полицаи разкриха контрабанден канал за разпространение на фалшиви стоки от Турция към страни от Европейския съюз. Целта на спецакцията е била разкриване и документиране на нарушения при съхранение и разпространение на стоки. В хода и инспектори от сектор Икономическа полиция извършили проверка в офис на куриерска фирма в Пловдив, където бил установен 41-годишен клиент, който изпращал големи пратки за Франция, Испания, Германия и Португалия. При последвалите следствени действия в подготвените от мъжа кашони били открити близо 560 артикула – дънки, якета, спортни екипи, чанти, колани, часовници и други стоки. Намерени са и 4 големи чанти с 28 000 сашета от стимулираща хранителна добавка. В хода на разследването са събрани доказателства, че мъжът е внесъл в страната фалшивите стоки и аптечния продукт от Турция с намерението нелегално да ги разпространи в страни от Европейския съюз чрез куриерската фирма. Търговецът е задържан за срок до 24 часа, а по случая е образувано досъдебно производство.